България и Румъния ще се присъединят към Шенгенското пространство на два етапа. Парламентът в Нидерландия вече свали ветото си, а Австрия даде принципната си подкрепа. Преговорите продължават и при постигане на окончателно съгласие в края на март ще отпадне контролът по въздушните и морските граници. Намаление на цената на природния газ през януари. Очаква се той да поевтинее с 11%. Това е предложението на Булгаргаз. Цената през следващия месец се очаква да бъде малко над 78 лева за мегаватт час. Екс-премиерът и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов се срещна в Стара Загора с кметове. Той им говори за парите за проекти на общините, които са включени в бюджета. 50 милиона лева от бюджета се отпускат само за Стара Загора. Националната агенция за приходите започва годишното приключване и конфигуриране на информационните системи за работа до година. От 10 часа няма да могат да се извършват плащания през виртуален POS на НАП, а плащания с дебитни и кредитни карти на POS терминали в офисите на агенцията могат да се извършват до 12 часа. 33-членният батальон на гвардията на Айова, който служи за поддръжка на авиацията, с общо предназначение ще пристигне в Косово на 29 декември, където ще прекара следващите 9 месеца. Американският батальон представлява подкрепа за мироопазващата операция на НАТО в Косово.